Мария! Мария, благодаря ти толкова много за съба маца! Как си? Вървят ли при тебе нещата? О, шефката на българския стриминг! Мачкай тази питка, Мария! Не съм те засичал да стримваш наскоро, между другото. Наред ли е всичко при тебе? Благодаря всичко. Тъмън купих ново бюро, монитор и клавиатура. А така? Това е приказка. Какво бюро си купила? Я ми разкажи. Аз съм мега фен на бюрата. Аз флексвам супер много с това нещо, значи няма да ме видиш да карам скъпа кола, няма да ме видиш да носа маркови дрехи, но бюрото ми е 7000 лева, 2,80 на метър и 20, като си сложа телефона върху него се зарежда, вграден е разклонителен чит, има електромотори и е стендъп. Така че много фен съм на бюра по принцип.